Здравейте хора, аз съм Веско и днес ще направим едно клипче на Майнкрафт. Ще ви покажа, стигнал съм до тук, както виждате вече имам диаманти, за които се годи и сега отивам в моята мина да покопам, да видя дали ще има нещо. Да скрия за сега тези диаманти, да не ги вижда никой и така. Сега отиваме, защото да видим в мината ми какво може да спадне. Така. Имам две арнкирки, тъй че имам много също така желязо се прави в къщата ми. И сега слизаме да видим. Тук имам торчо осваяне до някъде. Болен съм и заради броя сега става да съм на училище, но съм болен. И така да е. Слизаме надолу. Значи открих диамантите онези преди малко. Просто нямах кирка, с която да ги щупя. И порових, намерих айран. И така. Сега тук кой има? Злато! Бати ми назад, тук е бил някой преди мен. Ама нищо не пипа. Бързо обера всичко, хора. Ой, злато, ес. Обера всичко, някой е слагал тук точно. О, диамант, коли някакви хора. Добре, къде е злато, злато? Ба. Хора. Не знам какво. Колко злато имаме? Голд. 6 злато и 10 диаманта. И 17 редстоун. Идеално. Ще покупаем да видим нещо, няма ли. И... имам айран кирките, че мога да скопам. Ето айран, хора. И кой как да е. Днеска е късмет. Днеска си изтеглих Майнкрафта и почнах направо с разбива... Охо, бая. Доста айран, който ми помага за кирките. И плюс редстоун и не успях го щупя. Да купа около редстоуна, защото може да има диаманти. Намалил съм звука изобщо, така съм го спрял. Да не се чува нищо. Много гадно ми е, че аз не харесвам да го обера. Така. Значи така си окупая по 4-5 надолу. И мина. Ето още редстоун. Значи трябва да покупая малко надълбоко. Още ще видим какво ще се падне. Така да аз да дойда да се обяра пак редстоуна. О, и надолу има още. И настрани. Хора, направо бас късмет днеска. Колко пъти те съм се тръгал са натегли, защото виждам нищо ми се падне, а пак оновим като изтегли един мой приятел и се озова в мина и откри айран. Откри злато, откри
диаманти. Имаше 150 диаманта, представете си. Уха, имам и за огън. Такова ще е въглен. То това какво беше са? Нещо като въглените, да. Виж кога стигна дъното на света, бе. Да обера и него. И то е доста. Аз поне знам как мога да се го увеличавам. Злато, диаманти. Така де, хора, ще усиля звука на играта. По-скоро тя е така. Да се взема редстоуна. И да попадна надолу. Стигнах дъното на земята ли, света ли там. Еми, хора, ще спра на паузата, па и ще не са напал вкъщи. Ето, хора, дойдохме до къщата ми. Никой знае какво, сега ще ви покажа. Тук е стаята за гости, която ще усъвършенствам. И взе малко да лагва. Тук е горния мой етаж, където не съм го довършил. Имам си тераска тук. Имам, как видите, дървета в изобилие. И сега ще видим печката. Имам 6 такова. Така. Имам 15 крълчана. Къде? Да, хора, сега ще ви покажа един метод как да си ги... Не. И не. 10 такова, 10 айрон. Десет точе. Какво да се направя? Оу. 4 за обувки. 8 за тяло. Меч. Лопата, кирка.
Да видя колко сме се изпекли. От петте. Слагам златото. Слагам един кълчан. Да, мисля това хора. Ще имам айран, диаманти и злато. В ендарджеста няма нищо. Нищо не знам. Аз съм с едни обувчици. Между другото. Мога да се направя какво? Колък, часовник. Да, хора. Това беше просто. Сега ще ви покажа, значи най-същественото имам 15 айрана, 6 злато, 10 диаманта, 12 въглена и към 60 редстоун. Да. Така, хора. Това беше всичко от този клип. И ще се видим другия път. Чао, чао!